Неприятен инцидент стана в Евангелистската методистка църква в Русе. След многократни анонимни заплахи по телефона за насилие срещу пастора и семейството му, неизвестни за сега лица са изпочупили някои от прозорците на сградата. По думите на пастора Даниел Налбански, това било резултат от кампанията в медиите срещу сектите, без обаче да е било изяснено това понятие. В Русе има 11 регистрирани вероисповедания по закона за изповеданията в България. Методистката църква е между тях, но по-важното е, че тя съществува в Русе повече от 100 години. Евангелското семейство се страхува, че този инцидент е само предупреждение за нещо по-сериозно.